Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Както помните от предния път, най-накрая се пренесохме в другата къща, но имаше проблем, нямаше как да запазим играта там и трябваше да се върнем чак до старата си къща, за да спим, за да може играта да се запази. Преди да пренесем абсолютно всичко нататък, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега, да започваме. Тези две гадни бюра изобщо няма да ги пипам. Неща, които имам в инвентара си. Тези са развалени. Боже мой! 2 години по-късно. Взимам си ваната, взимам си туалетната. Тук има ли нещо? Така, взимам си хладилника. Оу, този мек пад за мишка. Този постер не ми трябва, този задължително. И така, прекрасното легло. Опаля, готови сме. Чувствам се мръсен и трябва да си изкъпя. Съжалявам, всичко е прибрано. Така, тук тази стара мишка ще я оставя. Оле-ле, той има още толкова неща в колата. Добре, да се качвам и да потеглям. Са, не ми казвай, че трябва да си включа клипа, за да видя коя къща беше. Защо не се е запазило? Абе, тук някъде беше. Всъщност, мая ли лавата? Малко напряко през нивите. Уха, колко много жители има тука. Ей, що си го сгазиха? Оле, майко. О, G-класата. Леле. А, тези защо се опитват да влязат в къщата ми, само не знам. Аз малко влязох отзад обаче. Що, оле, не знаех, че имам система за поливане. Ей, колко добре карам само. Ей, майко, майстор съм. Даже не успях да я ударя накрая. Реално не съм я ударил май. Не мога да видя. Добре, без значение, време е да се нанесем. Така. И най-важното, да видим дали онзи монитор все още е бъгнат. Ако не помните... It was at this moment that he knew. He fucked up. What the fuck? Ограбили са ме? Преде сега как да си поръчам аз компютър? Не знам как да коментирам, аз просто останах без думи. Хладилника трябва да остане тук. Нито бюрото, нито нищо ми го няма. Това тук е за баня. Така че поставям я. Дали ще се събере странично ваната? Би трябвало да може. Да, събра се някакво. Така и туалетната ще я поставя. Опа. Да речем... Айто тук. Така. Добре, супер. Ами, май ще се налага отново да робя по кофите. Аз съм и гладен, край. Пак ще умирам, пак ще умирам, пак ще умирам, пак ще умирам, пак ще умирам. Не, не. Бързо трябва да търся храна. Храна, дайте ми храна! Ей, той ми откраднал нещата. Усетих глас. Да има пицария. Хора, да чак на 1000 метра. Абсурд. Зама золето тук. Аз умирам от глад. Мога ли да си намеря нещо в кофата за ядене? Или е пито там чичка? Не, той май само... Я. Те градските контейнери по-празни от селските, бе! Тичам бързо до банкомата. А защо не може да се поръчва от телефона? Това е глупаво. Дойде ми съобщение. Някаква сметка. Каква сметка, бе, бате? 7000! 7000! Супер! Ще съм много на загуба, но поне ще оцелея. Добре, че ми проверяха парите от стримването. Така. Добре, 4000. 4000 мисля, че ще успея да си купя абсолютно всичко необходимо. Господин полицай, господин полицай, спрете, спрете, господин полицай! Спрете, някой ме ограби! Моля ви се, направете нещо по въпроса! Стига сте спал, бе, господин полицай, бе! Това просто не е реално. Защо се случва на мен? Така, сега, какво имахме нужда? Добре, аз откъде да знам? Това е рам памет. И това е рам. Взимам най-скъпата рам памет. Взимам гадна кутия, взимам гаден монитор. Гадна клавиатура.
Това е видеокарта, имам такава гадно бюро. Стол ми трябва. Това взимам. И процесор ми трябва. И процесор... Този ще взема, няма друг. Той пък може да не е съвместим. Нямам никаква идея. Бързо да се върна в къща да опитам да го сгубя. Къде са нещата? Не знам. Аз мисля ножа, вените и край на проблемите. Добре бе, чичка, платих ти всичко! Аз трябва да си го взема. Абе, така ми кажи бе, Сашко. Това е май. Бързо! Ще оцелем. Но похарчихме толкова много излишни пари, че направо ми се плаче. Това малко по... насам. Така. Компютъра. Надявам се да го засече. Добре. Супер, поне това стана току-що. Поне това стана. Под наклон. Добре, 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 добре. Ще работим, ще работим. Живи сме. Хората ще ми се смеят. Аз ви казвам. О, боже мой. Я да видя каква сметка имам за плащане, че знаете, лихвата ще се натрупа. А това не е хубаво. Всичко си ме на компютъра. Което е странно. Предполагам, игрите ще са тук, въпреки че имам по-малко памет. Но играта си бъгва и ще станат нещата. Така, поръчвам това. Останах с 500 лева. Ох, тази врата. Защо се отваря на тази страна? Ау, навън се е стъмнило, добре. Значи лягам си и ще стримвам на другия ден. Тъй като така или иначе частите са ми траш в момента. Знаете ли, че сега май този процесор няма да пасне на това дъно? Дап. AM4. Ще отскоча до магазина. Имам 1400 долара. Но те всичките са такива, бе. Оу. Това е болезнено. А, ето тези са такива. 160, 196, 300. Я. LG. Как е LG, бе? AM4, окей, мале. Тът ти се не види, отивам директно да ги продам долу при чичката. Ама преди това трябва да си скъпя. Добре, друг път ще ги продам. Колко пари изхарчих? Ох. Ох, имам 1400. Добре. Дано биткоин е паднал да инвестирам директно. Махаме тези две кочини. Слагаме това. Опа! И най-накрая можем да включим компютъра. Ехи, този тук даже някакви пратки има. Знаеш какво? Дай ми ни хапчета. Ох, това ли трябва да си го взема? Боже мой. 200 долара за хапчета дадох. Поне ме хилнаха. Заповядай, чиче. 340... О, се пазара. 35%. То не е в настроение. Моля ти се, моля ти се. Гап, мисна. Нямам късмет. Това се е видяло. Така. Чудно ми е как ще изглеждам. Ама чакайте, това всъщност па е много. 100 мегабита са 10 000 битрейт. Което значи, че ще мога да стримвам на... Оооо! Добре! То за това цената е такава. Ясно! Да влизаме в CS тогава. Ето аз ви казах. Игрите ще са бъгнали. Имам всичко без да имам хард дискове. Интересно. Ху-ху-ху. Мале, виждате ли колко е бърз? Буквално цъкам и съм там. Не чакам нищо. Ей, това, това търсех. Ще трябва да поиграя отново извън кадър, за да си понатрупам пари. Бум! Няма микрофон. И това ли ми е изчезнало?
Аз затова ли си платих за интернет, за да нямам микрофон? Ох, загубих един ден. Ами ще почна с нещо по-малко, защото нямам много пари в момента. Какво да направя? Добре, добро утро. Похарчихме един ден без да стримваме. Което се надявам да не го осетим като голяма загуба. Взимам някакъв си обикновен микрофон, колкото да мога да стримвам. И започваме веднага. Надявам се сега вилърите да са повече. Заради интернета и абсолютно всичко. Все пак това е огромна разлика от преди. Нула дропнати кадри. Мале, как върви! Мале, мале, мале. Нула дропнати кадри. Аз даже мога да вдигна качеството още. Нямаме донейти. 450 вилъра. Всичко върви идеално. Люль. Сега поне да направим първа победа. С колко FPS ми върви. FPS-а май не е много хубав в момента. Не знам дали съм с най-добрите части. Но играта върви невероятно добре. Започнаха донейтите. Една глава. Това приятел му оцели. Бягай, Тошко! Този ще го чакам тук. Няма да мръдна. 870 вилора. А! Тос не го убих. Добре, мъртъв. Така. Скъсаха се, скъсаха се. Давайте, момчета! Плащайте още, че имам да плащам сметки. При файера. Хакер мръсен. Умрях. Загубихме. Няма що. 2000. Отивам на моето място. Много добре знаете кое е то. 100% победа. Само гледайте. Идвайте ми. Идвайте ми. Един. Ха-ха, как падна. Втори. Ще ги наредя там като блокчета от Майнкрафт. Чакайте, че знаете, понякога кампят в ти базата. Така. Къде сте, бе, илковци? Един долу! На 27 кръв съм направил, съм мъртъв. Ще мина през шорт и ще го изненадам. Или той мен ще изненада. Убих го, ама и той ме уби. Добре, бе, първо аз го убих. Айде! Не знам защо, но имам супер много пари. Май се оправили проблема с парите. 4000 до сега... Мале, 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 мале. Така казвах, че 4000 май до сега не съм имал. Почти умрях. Малко се забавих в началото. Ай, сега това заболя. Изгубих си най-силното оръжие. WNR. W... Това само и W не беше. Ох, бе, защо? Ама ги дръжнах трима. Или двама. Много имам пари за хубавото оръжие. Даже няма да ми се налага май да ям. Мога ли да ги ръжна? 30 кръп останах. Добре. Не беше най-добрата идея от моя страна. Падай! Айде! Идеално! Еми чат, благодаря ви, че гледахте! Погледнете ме само как изглеждам, няма да коментирам, то е отвратително! Столът изглежда огромен! Вау! Не мога да повярвам. То той наистина е огромен. Я да видя колко изкарах от донейти. Надявам се поне 3-400, за да мога да си платя интернета. А, като гледам, няма и 100. Оу! Добре, може би е имало и отпреди, не знам. Супер! Колко биткоин съм изкопал? И... колко струва той? Аз това май не го записвах. Но мога да кача това. Мога да кача това. Леле, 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 гледайте само какво става. И това...
И така да си качвам и да изкарвам лесни пари. 6 от 10, аз направо качвам всичко. Мога да изкарвам безпроблемни пари от тия клипове, въпреки че са стари. То така се трият след това. След като ги кача и се трият. Охо, добре. 15 долара. Малко, но нека има, ще станат повече. Така. Да видя колко е биткоина. Вече поне няма да се налага да кътвам, когато влизам в интернет. Защото преди от бавно зареждане аз решавах да кътвам. 6000, добре, още не е паднал достатъчно. Като падне на 4000 някъде, ще купя с почти всичко. 109 долара, това са нищо, но пак са пари. Така, лягам си да спя и до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте този мъчителен епизод. Бай-бай и до следващия път!